Народния певец Георги Гьолски. Драги приятели, извинявате за малкото забавяне, ма трябваше да уточниме колко време и как да пеем. За как вие знаете, трябва да пееме добре и да играеме. До 4.15 пея аз. Имам един списък от песни, докъдето стигнем. Първата... Да. След него да се готви село Кондофрей. Кондофрейци да идват да се преобличат. Първата песен няма да играете, ще слушате. На нея се пие. Кичка вчера я чу, даже мога да пее с мене. Тя не е моя песен, аз ще ви пея повече авторски песни, но сега ще изпея една народна, която наистина знам от баба ми, а пак тя наистина знае от дейния дядо. Песента е от другана. И малко ехо, като сложиме на пенето. Она дума-дума, че ме чекаш, мано чорбаджия. А че ме чекаш, мано чорбаджия, че ме чекаш три години време. Първа годе, растом да порасне. Тук тресеме по-другански, да знаете. Не е по-новоселски. Година вече ти прати, а че ти прати едно бело писмо, че го даде ти Лесополенце. Че си ли тебе? Тук не се играе. А на следващата ще играем. Е, че си литне над манови боли, че потресе това тесно крилце, че си падне това бело. Че го найде, мано чорбаджия, че го найде и че го пречети. А че ти